трябваше да се напълни там до президентството даже от двора, ама от другата седмица пак се повиши горивото. И пак, окей, само ние ли? До кога ще сме толкова малко, до кога на този българин не му пука? Горивото не е само за нас, то е за всички, то е за всичко свързано с него. Транспорт, храни и така нататък, лекарства и всичко. Всеки път едно и също си говориме и хората не реагират. Хората, които нямат коли, не да ни казват на нас да ни интересува, защото нямаме коли. Не е така. Ние не протестираме само за горивата. Бъркате се. Хора, трябва ли да напускаме собствената си държава, за да избягаме, защото живеем мизерно и без пари и без работа? Кажете ми вие. Никога! За това искам да призовам останалите, които не са тук, че не става въпрос само за горивата. Става на въпрос за ниските заплати и за високите цени. Окей, нека да бъдат цените такива, но да не дигнат заплатите. Както е в Германия, Испания, Франция, Италия и така нататък. Нали така? Вчера Владо Беряно ми даде една идея. Всички ние да сме се били откажели от горивата и защо сме протестирали. Аз ще кажа още нещо. Ако се откажем от горивата, утре ще трябва да се откажем от повишението на хляб. Ще спреме да ядем хляб. В други ден ще се откажем от дрехите и ще тръгнем голи по улицата. Искам да кажа пред вас. Дими, не снимайте работа. Чакам зелено! Не може да везе. Няма зелено, като чакам зелено, за това ще минат, ако ще, какво ще настане? Господин, разпорежда ви. Ще изчакам зелен след това. Айде, не бе, човек, айде грешно. пусни го! Искаме да минем, няма да минем. Искаме да минаваме, ще разхождаме. Моля да се, успокойте се. Вижте полицейската държава! Ето ме! Не мога да мина! Виж ги, снимай ги! Снимай ги, не нас! Снимай! Те ги! Защо ли спирате? Спира се! Давай! Млади българи, студенти, поселете се към нас! Не ви ли е стъпва? Разбирам, не ви смятам за такива! Да живеят така, бе! Наш проблем, разберете ме. Значи, не се движите между двата тротуара. Ляво или дясно? Не се движите нагоре, надолу, да не право Аз как се казвам? Николай Найденов. Николай Найденов.
имаше фотошоу, има части особено Как се заяждат, как се пият. Висше глава и секретаря премиер, он е сол по всяка работи, както Агия! Агия! Агия!